Здравейте! Ще направим едно кратко и бързо четене относно това какво ви очаква в любовен план до края на месец юли. Тук имаме един страстен и огнен мъж, който гори по вас и много желая да изкаже чувствата си. Много би искал да сте заедно. Вижда ви като стабилна партньорка, жена, която е достойна да застане до него. Стабилната жена, тази, която е подходяща за майка на неговите деца, жена за сериозни отношения, чувства стабилност и спокойствие в вашата компания. Този мъж обаче на този етап е по някакъв начин, поради някаква причина, на разстояние от вас. Много би искал да ви потърси, но има някаква пречка. Отношенията ви са на пауза, той не показва емоциите и чувствата, които изпитва. Опитва се да се балансира, да се чувства добре, да забрави, но не може, тъй като има чувства. Тези чувства са взаимни. Това, което изпитвате вие, го изпитва и той. Но има някакви пречки, които в момента пречат той да понече за контакт, за комуникация. Поради някаква причина, трудности, той прави всичко възможно да държи чувствата си дълбоко скрити и не ги изразява, но те напират. Той изпитва силна страст и емоции. Нека да видим още малко. Този мъж си има всичко, абсолютно всичко, но не и удовлетвореността в любовен план. Изпитва много дълбоки чувства към вас. Вие сте огнената жена, тази, която го привлича изключително много. Кралица жезли е жената, която с замах се справя с абсолютно всичко в живота си. Изключително огнена и привлекателна и магнетична жена. И той е много влюбен. Изключително влюбен. Но пак казвам, има пречки, които го възпират в момента и той обмисля, премисля, прави си на равносметка. Има всичко на този етап, но няма любовта в живота си, няма теб. Чувства се изключително неудовлетворен заради тези пречки, които стоят между вас. Но той има чувства. Има чувства, но ги крие. Прикрива ги.